Айде живо здраво, и аз съм Ани Родина и днес тук нема да си ламандарисуваме на бански диалект. Тиктока е за това, така че ако ви е интересно да чувате по-често как говоря на бански диалект, разказвам истории или пък показвам ежедневието си, може да ме последвате в Тикток. Тук всъщност ще си говорим за българските традиции, обичаи, символика, спомени и общо взето ще целим да се върнем назад в времето. Така че какво по-хубаво от това да започнем с нишката, която свързва поколения и всъщност пази българския фолклор по един доста специфичен начин, а именно хорото. Така че останете с мен, за да ви разкажа 10 любопитни факти за българското хоро, което вие може би пък не знаете. А сега нека да затегнем коланите и да започваме с факт номер 1. Първият факт е, че в миналото хорото е било нещо изключително важно. Това е място, където всеки един човек се е чувствал сред свои и е било изключително важно да бъдем на хорото, защото ако те няма на хорото, то ти не можеш да имаш достатъчно добро участие в общността, не можеш да се покажеш пред другите и дори не можеш да се ожениш. Хората се разделят на две основни групи, като едната група е обредни хора. Това са хора, танцуващи се на песен и предимно от жени. Те са се правили с някаква определена цел, както и хората за веселие. Това са мегданските хора, те се танцували на празници, на събори и като цяло са били смесени. Също така може да се срещнат и изцяло мъжки хора, те са тежки и доста често се срещат предимно в Петричкия край, така че ако е интересно, цъкнете някое петричко хоро и ще видите тяхната тежест и самия характер, който те показват. Не е могло просто така да се хванеш на хорото, трябвало да знаеш и да си усвоил стъпките изключително добре. Тези, които не са могли да танцуват, са играли някъде отзад или отстрани, както всъщност са били и дечицата, до момента, до който не усвоят добре стъпките. И чак тогава се хващат на голямото мегданско хоро, за да може да не пречат на останалите. Нещо интересно, което мога да ви разкажа, е всъщност един спомен от едно теренно проучване на дядо Добри, който разказва как, когато е бил мъничък и е започнал да ходи на училище, тогава всъщност е започнал и да танцува по-редовно, тъй като всички деца, които са били в неговия клас и не само са били меракли да се научат. И съответно на всяко едно междучасие те се събирали по коридорите или в училищния двор да се учат да играят хоро, като никой учител всъщност не се е занимавал с тях, а напротив, те са се учили самички. Един знаел една стъпка, друг знаел друга. И така, докато завършат училище, всъщност всички можели да танцуват добре. Изключително важно било най-отпред хорото да се води от ергени. След това се хващали момите и чак накрая пак са се хващали ергени на самата опашка. Не е било прието жена да води хоро, освен ако не е обредно хоро. Също така самата връзка между ергена и момата са ставали с кърпички, като не е могло да са просто някои си, а е било важно да бъдат близки роднини. Хорото в миналото е било изключително важно, тъй като то се е ползвало като отдушник от напрежението през дневния селски труд, който не е бил никак лесен и това е било начина на хората да си почиват след работа, като самото хоро може да се разгледа дори като институция, защото то доста често пази, не доста често, като цяло пази местната култура, тъй като благодарение на стъпките на едно хоро, неговата визия, начинът по който изглежда то, ние самите, гледайки го, можем да разберем не само в кой край на България се е танцувало, а също така дори с какво са били облечени хората, които са го танцували, че дори
и на каква повърхност се е танцувало самото хоро. Така че е изключително важно и интересно да запазим хората такива, каквито са били някога и да се умеем да ги предаваме по този начин. Това е било и мястото, на което всъщност хората са се влюбвали. Това е било мястото, където са се сравнявали момите по клубост, кой е бил най-добрият танцор, кой е бил по-добър певец и кой как е бил облечен, дори тъй като по облеклото е могло да се разбере колко е заможен един род. Така че определено е било изключително важно да присъстваш там, защото все пак всеки има строго определено място и не е могло просто така да се хванеш някъде. В началото винаги са се хващали ергените, които са били готови да влязат в брак и всъщност те се подреждали по майсторлък, по това колко добре могат да танцуват. След това се хващали вече женените мъже, защото те са си имали жени, не се е налагало да се показват чак толкова много. Както се казва, времето е минало вече да са в началото на хорото. След жените мъже е идвал ред и на момите, като те са се редели по възраст от най-голяма към по-малките. И това е било нещо, което се е следяло изключително строго от майките им, защото се казва, че всеки един си има ред и не трябва да се пререждат. И по този начин е показвано на коя мома е време първа да се ожени и да продължат нататък. И след това е било ред на женените жени, като те са се редили по времето, в което са се оженили. И накрая са били малките момичета, които това за тях е било школовка. Те са се учили по този начин. Изключително интересен факт е, че когато една мома са знали, че примерно искат да я откраднат, тя се е хващала при омъжените жени и по този начин са я криели, но все пак е била там. И един от любимите ми факти за хорото всъщност е, че той може да бъде наше лекарство, тъй като всеки един човек, който е изпаднал в някаква ситуация, в която не се чувства добре, чувства се изолиран, хващайки се на голямото хоро, той, както казах в началото, вече е сред свои и усещайки енергията, която всички останали му дават, усещайки тези ритми на хорото, всъщност това е било начин той да се почувства по-добре. И това беше всъщност 10-тия факт за българските хора, българското хоро като цяло. Надявам се да ви е било интересно, надявам се да сте научили нещо ново, но най-много се надявам, когато отидете в залата и се хванете ръка за ръка, да се досетите поне за един от тези факти, да осъзнаете, че всъщност танцувайки ние не се намираме просто на фолк фитнес, носим със себе си, с всяка една стъпка, която правим, в ритъма на музиката, на едно огромно богатство и нещо изключително важно, което трябва да запазим, да предадем поколения напред и да върнете времето назад, като с нашата машина на времето. Още веднъж ви благодаря, че станахте част от първия клип на поредицата 10 любопитни факти, които може би не знаеш за. Очаквайте следващата седмица. Приготвила съм ви нещо също толкова интересно. И абонирайте се за канала, харесайте, изпратете на приятелче и танцувайте и обичайте българското. Чао!